Здравейте, любители на карти. Сега да направим една ангелска терапия. Терапия, защото ангелите винаги нещо положително ще ни кажат като нагласа, за да нямаме тревоги. Те са винаги за наше добро. Нещо сега, нещо тук не изпадна, ще изтегля. И тук ще изтегля 3 карти, защото предния път паднаха 3 карти. Сега аз искам да изтегля така. Едната карта е освободи се. Работи с Архангел Михаил, за да се освободиш от всичко, което вече не ти служи. За тези, които не знаят как, ще ви кажа най-лесния и бърз начин. Просто сядаш, притваряш очи и казваш: Архангел Михаил, прирежи всички нишки, които ме дърпат назад. Или Архангел Михаил, изчисти всички ниши, енергии и вибрации от мен и около мен. Това е достатъчно, мили хора. Стига да го направите с вяра. Дори и в движение да сте, пак може да се го повторите. Не е задължително с затворени очи, но просто го кажете от сърце. Това е Архангел Михаил. Да пререже всички ниши, енергии и вибрации от живота ви. Нишките да ви изчисти. Ето пак Архангел Михаил. Ти работиш в тясно сътрудничество с Архангел Михаил, който ти закриля и те води в тази ситуация. Хора, в каквато и ситуация да сте, вярвайте, че Архангел Михаил е с вас, но наистина ние трябва да се обърнем към него, за да го помолим. Или да му благодарим. Ако ви вече сте се помолили, не забравяйте да благодарите. Дори просто помолете го и благодарете, преди да се сбъднало вашата ситуация да се е оправила. Благодарете на Архангел Михаил. Той е чистача на негативната енергия. Фей, малко, не, чистача не е грубо, точно, чисти от негативна енергия. Фей, имаш силна връзка с феите и житейската ти мисия да помагаш на майката природа. Някои от вас усещат майката природа. Сега да видим моите малки помощници какво искат да им напомни душата. Търси доброто в най-лошата ситуация. Бъди сигурен, че всяко зло е за добро. И какво е предизвикателството за днешния ден? Днес си прости за всички грешки. Те вече са минало. Не се обвинявай, но и не ги повтаряй. Хубав ден! Чао, чао!